меня со стера. Пуснули с интернета? Да, пуснули. Да, ну не нужно допустить, вот что пускаешь. Че, по принцип, идеята тук, нали, това, което е малко по време отнемащо, да си измислите някакъв сценарий. И идеята е хората, по принцип, сега и в смисъл за мен това като цяло е нещо ново и като технология. И хората трябва някакси да се чувстват комфортно с използването на такава технология и да не усещат много голяма разлика, че пишат с бот. Ами да имат усещането, че пишат с човек и също така, значи може да му пишеш здравей. Тук също има, нали, времето, все едно, че наистина усеща, има човек, който пише. Много се интересен, защото. Еми, това е началото винаги. Добре, да, това не е въпрос. Интересно, но това е, трябва да се съча. Добре, напишем, но започвам от начало. Започвам тире начало, не знам защо така. Не съм по-друга, не съм запазил с нощите. Добре, значи по принцип нали той ни писа какво можем да бъдем полезни и тук като цяло аз съм измислил някакъв сценарий конкретно за Варненския съборен университет като идея просто, нали? Идеята е, че пълно се гърди в основния сайт и да помага на студентите примерно докато пътва от автобуса да пълно да си видят програмата или нещо такова. Значи примерно може да натиснеш на бутона кандидатстване. Също така може да се напише, нали, ако знаем какво точно да напишем, обаче понеже не знаем, просто показвам опции, които автоматично ти дописват входа на потребителя. Примерно, ако искаме да кандидатстваме онлайн или да получим някаква информация, натискаме онлайн. Да, другото, което примерно аз имам като идея е, че може много лесно може да се интегрира с външни услуги през някакви апита и примерно да се води някакъв диалог здравейте и студентът да се даде факултетен номер, вече факултетен номер ние можем да му достъпим имена, имейли, програма примерно за деня, за седмицата, нали, вече по-юсфо с някакъв значително по приличен юсич. Какво друго да ви кажа, не знам. Добре, ясно е сега как става. Как става? Ами... Не, че е само. Ами... Самата платформа. Цяло платформата е безплатна, има и платен вариант, но тя е за някакви по-ентерпрайз решения. Като дизайн, трябва да се генерирате дефолт, може също да угрупирате. Групата е това, примерно аз съм направил опции за кандидатстване, варианти за начало, за край. Примерно за начало, какво представлява началото. И също така, конкретно при тази платформа е добре, когато правите някакви промени, да си натискате бутона Save, защото когато смените секцията и всичко се изгубва, ще ви се наложи на някакъв път да го пишете докато свикнете. Ще е добре да си направят някакъв AutoSave. Аз съм им го предложил в техния Slack канал. Също като цяло съм се свързвал с хората, които са направили платформата и съм изискал информация да ми дадат малко повече, нали, от софтърна и инженерна гледна точка какви алгоритми са използвали, но
те не ми даваха така. Като цяло ми казаха, че още взето парсват текст и звуков формат към NLP. По-широко. Да. Ясно. Ама това, нали всеки може да си. Да. Така, още взето, какви са стъпките, чака се някакъв юзер инпут, входни данни, нали, от потребителя. Може да си тренирате входните данни. Колкото повече, толкова по-добре си, нали, да имат някакъв common общ, нали, как да го кажа на български, common pattern. Общо му. Да. Общо му. Така. Това е относно поздравяването. Примерно може да си добавите отговори от страна на бота. Те са много лесни. Картички, бутони, снимки, видеота, локейшени. Тук е интересното е примерно, че нали, той фула като цяло е значително лесен. Има енчетата. Какво представлява едно енчете? Едно енчете представлява... ще ви покажа визуално. Е, това е едно NGT. Примерно можем да кажем, че някакви входни данни от потребителя и да ги асоциираме към определен тип данни. Те са много полезни, тъй като в последствие можем да използваме външни услуги и вече като цяло... Мисля, че някъде даже имат пример. Ама... Примерно в последствие можем да напишем нещо от този род. Ако си вкараме данните в енчите, можем да вземем потребителското име, потребителски имейл и да ги използваме някъде другаде в, нали, като отговор с самия чатбот. Има част, която вече, нали, за по-напред, нали, и тя вече е свързана с код. Обикновено можем да направим, нали, то фола е такъв като цяло повечето пъти, когато чатбота не знае какво да направи или самия клиент иска да се свържи с човек, разговора може да бъде прехвърлен по имейл. В смисъл, изпраща се към вече Customer Services и също така се получава имейл към Customer Services, за да може по-бързо да се реагира. Основно е това за чатбота, конкретно за този. Има си отделни брейнс, се казва тук. Като цяло с трейсхолда е добре, нали, да се поиграе малко, защото преми беше на 75% и не ми работеше добре. Като ленгвич, български няма, но работи добре с него. Друго... Не мисля, може да се интегрира с Facebook, няма никакъв проблем. Може да се интегрира с обикновени сайтове и дори мисля, че може да се интегрира и през API. И е безплатно, нали, мисля. И това е цяло.